Обичате ли да се разхождате в природата и да бъдете част от нея? Харесвате ли красивите зелени гори, изпълнени с аромат на борови шишарки и балкански свеж въздух? Ако отговорът е да, значи сте попаднали на правилното място. Защото днес ще се запознаем с една необикновена махала, обитавана от няколко постоянни жители, които горят от желание да живеят там до края на живота си. Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми видео! Ако си спомняте, в завършването си казах, че ще посетя някои места в България, в които населението се брои на пръсти. Речено, сторено! Както виждате, в момента съм заобграден от растителност. И това е, защото се намирам в красивата планина Родопи. Нека сега да ви кажа, че се намирам в Гуне махала, която се намира в близост до село Три могили. В момента в Гуне махала има постоянни жители, с които ще се срещна след малко. Махалата разполага с около 12 къщи, които са строени преди много време. А сега ще ви запозная с един от жителите на Гуне махала. И така, приятели, както може да ни видите, тук сме с Вели, който днес ще ни разкаже някои неща за околността. Може ли да ми кажеш от колко време живееш тука? Аз прекъсване имам. Аз съм роден съм тука, 46-та година. Роден съм тука, знам тази района всичко. Учил съм тука. После отида на Лаково, отида казармата, върна. Там е работил съм на тютюна комбинат. Ето тука дойде. 65 или колко. Баща му стана нещо болен и беше гледал него. Той кога му ходи лятно време, аз отиваше надолу да работи и после кога му свърши работа, идвам тук пак зимата, гледам на животното и него. Колко човека в момента живеете? Трима сме. Добре, а какви животни отглеждате? Животни гледам как само крава и кон муля. Това е друго няма. И това комшията гледат кокошки. По-хубав ли е тук живота, отколкото в някое по-близко село до града или и като цяло от града? Ако си здрав си, млад си, тук да има работа, да работиш, да живееш, това е тук най-чист въздух тук. Няма кола, няма мерзима за кюмир, няма нищо. Режеш търва, палиш. Печката, зимата, гледаш. Няма отрова, нищо. Тук въздухът е чисто, ама само на път е много късо си. Тук не идва. Добре, а как се взимате тези, които живеете тук? Имате ли вода, първо да попитам? Вода има винаги. Зима, лято има вода. Ако пускаш много някъде, накапеше лятно време намалява, 2-3 дена не идва, после пак идва. А храна как се взимате? Защото знаем, че Асеновград е на доста километри от тук. От Тополово има селко, подокара там на петък преди. И всеки ден магазина тук от Тръмогри отворен беше от тодовско време. Той даже има набор, там имаше магазин, всичко. Всеки малите имаше магазин тук. Това ако има магазинер, пак ще идва на седмицата два пъти. Ама няма колко магазинер, няма хора. Тя младите децата иска да учат, братко си всичко избяга надолу. Някой отиде навънка, Австрия, Германия, той мой. Сега младите няма, старите слезе долу. Те се вече тук не може да работят. Някои млади има там, къде стоят. Може ли да ми разкажеш малко повече, как си учил преди тук, когато е имало училище и след това в Новаково, как се е учило, как се е стигало до там, там ли се спал или как се ставали нещата, защото аз си нямам никаква идея. От първо почваш, до пети клас учиш тук, имаше училище, една учителка, учител дава първото, второто, третото, четвърто и класа всичко. На пети вечер отиваш на Новакова, взимаш торбата един ляб, отиваш долу. Там имаше къде да спиш. За училищата има кървата, леглото, всичко има. За всеки дете спиш там. Петък и след обед връщаш, вечерта идваш тук. Зима, лято, идваш. Добре, а колко е пътя от тук до самото Новаково? Новаково тук на път е 4-5 часа. Висняк до коляната, ама тогава хората имаше, няма камион, хората носише
за магазина, храната, брашното, ориза, олиото, молиото. И другите отиват да взимат друга работа на комшиите. Път е отворен. От тук ще ващаш, от на планината, от Рибан дол, всичко от минава тук. Та път е винаги отворен, взима лято. От тук имаше хора тогава. Друго пчели виждам, има кошеви. Имате ли пчели тук? Не, всичко има. Ако направят пчелите мед, ще има. Ако не направят, само ще стоят на... така. Има пак каскарата. Тук е меда е най-първо качество. Тоест, полето мета направят всички пчелите. Ема коса са отделно. Тук коса друго, оттам не друго са. А може ли да ми кажеш какво представлява тук една закуска, обяд и вечеря? Каквото имаш, това готвиш и едеш. А какво има по принцип за хапване тук? Хапването е да както начин. Ако имаш крава, имаш мляко, имаш сирене, приготвиш всичко. Масло готвиш. И след тогава наготвиш. Супишка направиш. И зимно време, ако колиш една крава, направиш буркани, отваряш, едеш. Други идват ли така да се поддържат къщи си? Не. И сега момента никого... Никой. Няма. Е тук, който на здравото ние държиме. Да. Е то нагледах там, на горната на къщата, вече тя са попаднали. Тя са най-старите къщи са горе. Е то едната по-горе. Е, по-долу има една къща, она, точно пътя, най-старите къщи са. Те са. Е тук има на една среща, има долу. Той още, тя са, они семейството дошли на надолу от некъде, далечо, от Турция. Да. Направили там, долу, къща. От там на развалили. Е тя градите, виж. Тя е оне по първата къща. Нападна точно пътя. Да. Сега, къде минавате сега. Виж колко дебели. Гради. Дебели. Ем да... здраво. Държат стотици години. Виж колко може да. Може да 200, може да 300 години има. Виж, една чурик няма. Да. Ама виж, от брат бъде делено, не бичат така, виж, тогава няма. Хората, виж, делили, ама братба. И така, приятели, това беше за сега. Това беше Вили в Гуне Махала, един от трите жители. Аз бях Яни. Нека сега да ви покажа още някои неща от махалата. Ето хора, може да видите котките на Гуне Махала. Маци! Кажи нещо за Ютуб. Ето така изглежда къщата, която е приютила едно семейство и техните котенца. Ако тръгнете надолу по реката, ще се срещнете с красивото речно течение на река Боровица, което може само да ни покаже невероятната сила на родопите, както и да ни разхлади в тези топли времена. Аз бях Яни, чао-чао и до скоро. А? Чао!